Не възхищение, не. Едно безгранично благоговение бе отпечатано на лицата на всички. Всички лица бяха сериозни, излека бледни и като че изтръпнали. Като че не пред творението Божие, а пред самия Бог те бяха изправени. Който може, нека опише тази картина. Който може, нека я фотографира, нека я нарисува. Аз не мога. В една кипяща пенлива маса, от която се възнася силно бунтение, воден е омазен прах изхвърга тази кипяща маса. Този прах по-нависоко се разредява, превръща се в прозрачна пара и слънчевите лъчи, като се преумяват в нея, образуват полукръгла небесна дъга. Двата краища, на които са натопени в разбитата и омалмощена вода, която скача над водопадите и напълня цялата пропаст. Ето где е чудото на Ниагара, на повече от 200 метра широчина, върху една полукръгла длъбната скала с форма на конска подкова в средата. Пада непрекъснатата маса от ослепително блестяща пяна на стотина метра дълбочина. Долу ад! Нещо ври, кипи, беснува се, гърми, като че потръсва цялата околност. Снопове пяна се мятат като фонтани нагоре. Воден прах посипва целия водопад. И над него ти виждаш ясно как се възнася към небесата водната пара. И пред очите ти се образуват облаци, които колкото по-нависоко, толкова по-се сгъстяват и като че се вкаменяват над водопада. Как ли ще изглежда това